създаването на образователен консорциум между Великотърновския и Русенския университет и Висшето училище в Тараклия е с цел да се окаже подкрепа на българската общност в Молдова. Това каза ректор на Великотърновския университет, професор доктор Христо Бонджолов. Помагаме с каквото можем. С учебници, с учебни програми, с преподаватели, с книги, ако искате. Последно занесох им 6 кашона книги, които бяхме събрали. През цялата година събирам подарени книги от наши преподаватели, от гости на университета. Книги, които могат да им помогнат да се образоват, разбира се, не изобщо. Направихме един такъв дар. Опитваме се с каквото можем. Великотърновския университет работи активно за обучението на българската общност в Тараклия още от създаването на висшето училище там. Тръгна идеята за университет, стартира, направихме университета и в момента работят по програми и по учебни планове на Великотърновския университет. Лекторката по български език там е също от Великотърновския университет. Самия консорциум, самия документ, договора за консорциума също беше изготвен от преподаватели от Великотърновския университет. От хора, които го подготвиха юридически и от преводачи, които работят в филологическия факултет. Идеята на сътрудничеството с Тараклийския университет е то да бъде отворено за всички, които искат да се присъединят. Останалите български университети, разбира се, който прояви желание да може да се включи в този консорциум, заедно да обучаваме тези студенти и един ден, живот и здравето, да бъдат полезни да работят за България, в България или извън нея, да останат в Молдова, да укрепват българската общност. Това вече е техен личен избор. Великотърновския университет работи и с останалите български общности в Сърбия, Македония и Украина чрез двустранни споразумения с местни университети.